Тази култура е не много популярна. Всъщност в нашия район тук се гледа интересна култура, маслодайна култура. Аз имам така афинитет, харесвам я и тя присъства в нашия сидбооборот. Има си необходимите разходи, които трябва да се направят в цялата агротехника, за да има един хубав кориандър. Тук сме в поле с кориандър. Това е култура, която е традиционна за нашия регион бургаски. Първото лично подхранване направихме с нашия продукт аминозол, заедно с хербицида, като идеята на това лично подхранване беше да намалим хербицидния ефект върху самото културно растение. Направихме това пръскане във фаза розетка. Сега преди няколко дена направихме отново лисно подхранване отново с аминозол и с един наш продукт Аквебор. Аквебора е един революционен боросъдържащ продукт. Само фирма Лебозол предлага такъв продукт, защото бора е под формата на натриев борат. Натриевия борат, за разлика от обикновения бор етаноламин, много по-бързо и по-лесно влиза в растението, а годината беше такава, че повечето култури много бързо минаваха през отделните си фази, а много е важно един продукт, един елемент да бъде вкаран точно в определена фаза. Друг елемент, който съдържа аквебора, е молибдена. Дори в много малки количества той има отношение към добива, помага за усвояването на азота от растението. Относно бора, борът помага за развитието на кореновата система, за клетъчното деление, поддържа осмотичното налягане в клетката и известен факт е, че добре нахранените растения с бор привличат повече пчели. Тази нива по-специално е 2000 декара кориандър. Аминозола сме го ползвали в начална фаза при пръскането на хербицида, за да избегнем хербицидния стрес. И сега също при фунгицида, медния фунгицид, вкарваме вече друг продукт. Една част от аминозол заедно с аквабор, друг техен продукт. С фирма Лебозол и техните продукти работим може би около 12-13 години, са ми познати. И ще започна с един техен продукт, аминозол. Мисля, че това е визитката им, флагмана им. Преди около 12-13 години се наложи да го използваме в един преовлажнен ечемик, тук наблизо, отдавен, може би. Имахме така стресова ситуация в него и се наложи, предложиха ни го, пръскахме с този продукт и ечемика се възстанови, даде добри резултати и от тогава така сме впечатлени от тези неща. Господин Стоилов заложи изцяло на наши продукти в своето производство, както в кориандъра, така и при пшеницата, ечемика и слънчогледа. При пшеницата на първо хербицидно пръскане направихме комбинация с аминозол и един наш продукт Тримакс. Аминозол няма нужда от представяне, аминокиселини с висока концентрация. Отново търсим антистрес ефекта на културното растение от хербицида и разбира се стимулиращ ефект. А Тримакса е продукта с най-голямо съдържание на мед, манган, цинк в нашото портфолио. Второто пръскане на пшеницата и ечемика направихме с друг наш продукт МАК-С в фаза изкласяване. Той съдържа магнезий и сяра. Идеята на магнезия в тази фаза на развитието е да удължим максимално периода на вегетацията, за да може растението по-дълго време да приема хранителни вещества и вода от почвата. А идеята на сярата е да помогне за усвояването на азота и да помогне на класа да налее. Освен това увеличава хектолитъра на зърното и подобрява качествата на самото зърно.
Тези продукти подпомагат растението, растежа и развитието и увеличават добива, съответно това, за което работим. Например, при пшеница сме използвали също аминозол в комбинация с Тримакс за първо влизане. Второто влизане вече е с МАК-С, има друг продукт, пак в комбинация с аминозол. При слънчогледа при първото влизане там с хербицида се използва аминозол, за да се преодолее стреса, хербицидния стрес, който е. На второто влизане с фунгицида, там имаме също аминозол, едно известно количество с друг продукт, който е вече микс за маслодайни. Там има бор, молибден и гоним друг ефект. В нашото портфолио имаме много продукти, които влизат по така нашумялата екосхема 3 през последната година. Такъв е аминозола, който използваме в това производство. Авитар, Оптикер, Аминомакс, Аминозол Нитромикс, Фитоамин. Моя съвет като агроном към земеделците е да се съобразяват преди всичко с нуждите на съответната култура. Доверявайки се на нашите продукти, които са включени в списъка по екосхема 3, могат да бъдат сигурни, че освен за субсидия, те ще кандидатстват за един добър добив. Ние ползваме голяма част от тяхните продукти, значи тяхното портфолио е голямо. Аминозол, за който говорих, значи него го ползваме 100% във всички култури, даже и по два пъти в различни фази от развитието на културите. Ползваме и други техни продукти при пшеница, при ечемик, при слънчоглед също влияят много добре върху растежа, развитието на растенията и върху добива. Основно за това се използват. Фирма Либозол, техните неща нямат аналог. Значи, като цена и качество, това са топ немски продукти. Това е фирма с повече от 30 години опит на пазара и не на последно място, тези продукти имат 80% пазарен дял в Германия и в Западна Европа.